Здравейте, аз съм Декор 961 и това е уроци по. Днес ще ви науча как да монтирате клипчета по най-лесен за мен начин и да се надявам и за вас да стане лесен. За целта ще ви трябва програмата Movie Maker. Ето я съм тук. Можете да си свалите пълна версия от Zamunda. Аз не съм от Zamunda, не съм си я свалял от Zamunda. Така, започваме. Добавяне на видео и снимки. Цъкате тук и търсите. Аз ще влезна в документи. В Bandicam. И смятам да... Не. Добре, айде това да бъде. Така. Сега ще проверим клипът, да видим. Няма звук. Точно заради това. Тук гледаме само менюто. Искам вече когато започва играта. И ето тук започва играта. Ето. Значи и цъкаме десен бутон и задаване на начална точка. И клипа започва от тук. Ето. Така. Продължаваме. Ще слизаме надолу. Не като тук. Това искам да го махна. Връщам. И задаване на крайна точка. И става ето така клипа. Ще го пусна от тук, да не... Не. Ето тук. Айде от тук. Save House. Така. GTS адрес. И тук спира клипът. Да. Сега можем да добавим една снимка. Не знам тия снимки какви са. Първо ще ги разгледам. Така, само да намеря визуализация. Да си ги разгледаме. Така, добре. Искам ето тази снимка. Така. Значи тази снимка се казва Галерия 8. Добре. Значи, ето я. Опа. Цъкаме ляв бутон върху нея и тя ни излезе накрая. И клипът ще стане ето такъв. И снимката. Така. Можем да добавим... Опа. Да, можем да добавим музика. Да, обделите. Тя свършва тук. Затова ето тук, точно на края на песента, тук ще добавим нова музика, Europe. Ето и тя стига точно до края на песента, точно до края на клипът. Така. Анимации. Тук, за да свържиме снимката. Да, точно тук. За да свържиме снимката. Нали, тук. Опа. За да свържим снимката, сме на анимации. И тук си избираме как да я свържим. Да видим така как ще бъде. Хубаво. Така искам да бъде. Да видим тук. Не, тук не ме интересува. Визуални ефекти. Тук изберете как да бъде снимката. Изглежда ми и добре, да ви кажа честно. Не, това не е хубаво. Това седно на времето е стана. Да, не, по-скоро не. Ами това. Само това искам да ви покажа снимката. Значи продължаваме.
Така. Можем да сложим направо в края. Проект. Тук колко си... Да кажем да ми се чува повече песента. Подчертаване на видео. Това няма значение. Поне. Подчертаване на видео. И изглед как да го форми на вълната. Да слагам ли форми? Не благодаря. Редактиране, бла бла бла. Това трябва 7. Това се... Мисля, че 7... Това са, да, 8 минути. А не. Снимката такова време да бъде. И снимката искам да бъде 5 секунди. Да, не. 3. Така. Я да видим. Пускаме тук. И снимката. Тук 5 секунди, ако искате броите 1, 2, 3, 4, 5. Ето. Даже вече... Така. Ами това беше за Movie Maker. Ако... ето до тук можем да ги качвате където искате. Аз не мога да ги качвам, някакъв проблем ми излиза. Сега ще ми излезне възенкисения, така. Това аз ще си го потърся, но това е мой проблем, не е ваш. Еми това беше за Movie Maker и как да монтираме клипчета по най-лесен начин. Аз бях Никор 961, ще има и втора част. Не знам за фотоскеп или за какво ще бъде. Ще реша. И ми до тогава.